че ще ме блъскат до захлас и до екстаз, но баш тогава тоя Атанас стана и каза: тръгвам си у нас. Сега, кажете, тоя Атанас не е ли абсолютен нещастник? Абсолютен, абсолютен. Аз го познавам този Атанас, уважаеми зрители. Мога да потвърдя, че е абсолютен нещастник. Много интересен разговор тази вечер се получи. Беше прекрасен този разговор. И аз се по-унесох. Вие заспахте. Какво е това да държите тук? Какво е това? Бихте ли обяснили? Подарък. От кога? От мен за вас. Благодаря. Топчена. Скъпи дами, беше една много полезна вечер за българската култура. Аз ви благодаря за този откровен разговор с интелектуалки като вас. Времето минава неусетно. Да. Уважаеми зрители, това беше всичко от Арт Ефир. Предаването, което е като едно самотно островче в океана на този просташки свят. Ма и ти па си един интелектуалец, не бега от тук, бе. Желая ви духовна нощ. Аз съм Владо Далаверов и ви обичам. Уважаеми зрители, тази вечер ще разкажа една кавказска история от братска слънчева Грузия. Грузия, Евгений. Грузия. Евгений, каква е тази музика? Хоп, така. Тази история се случила малкото грузинско селце Горно Махаладзе, близо до Тбилиси. А нейни герои били обикновената грузинка Гуца Сланинашвили, по-мъж Каладзе и мъже и Гиви. По стар грузински обичай двамата били оженени от своите семейства, още когато Гиви Каладзе бил само на 18, а Гуца Сланинашвили била само на 27. Това бил брак по любов. Мисъл, че бащата на Гиви много обичал да пие по сватби, също съпругата Гуца Сланинашвили била идеал за грузинска жена. За да придобиете бегла представа за нея, ще ви кажа, че тя била нещо средно между Марта Вачкова, Кото Ошо и Буги Барабата. Иначе казано, тя имала красиви черни очи, красиви черни коси и красиви черни мустаци. Гуца Сланинашвили още в трети клас тежала 114 кила и заради тази неподправена фигура винаги й давали да играе мис Пигишвили в училищната пиеса "Кой прегази Жабока Кермит". След това участвала и Снежанка и 7-те джуджадзета, където играела не само Снежанка, но и поради някои свои анатомични особености и гъстата гора, в която живели 7-те джуджета и разни други неща. Гиви пък бил пълна противоположност на своята мощна съпруга. Дребен, гълджав, нощав и невзрачен грузинец, който като вдигал рога с вино по време на традиционните грузински тостове, падал по гръб. Щастливия семейен живот на Гуца и Гиви имало един тъмен облак. И това не били веждите на Гуца. Проблема бил, че Гиви не правил секс със своята огромна жена. Затова един ден, притеснена, изпотена, прахтяща, Гуца Сланинашвили влязла в кабинета на доктор Фройдо Начукашвили, ветеринарен сексолог от Тбилиси, който само след пенсионирането си се оттеглял на село и започнал да работи с хора. Доктор Начукашвили започнал от вратата дебелата грузинка. Имам голям проблем. Мъжът ми е импотентен и не иска да правим секс. Какво да правя? Доктор Начукашвили се усмихнал широко и казал: ти чукането остави на нас. Изпрати ги ви при мене, аз го познавам от дете, ще оправим нещата. На другия ден
дребничкият съпруг Гиви отишъл при доктора Чукашвили и той му предписал отвара за потентност. Така популярната грузинска виагра, 10 грама стрити рога от разгонен пръч, размесени в 7 литра 43 годишен домашен грузински коняк. Ще пиеш това лекарство по 10 пъти на ден, казал доктор на Гиви, и сексуалният ти живот ще се оправи, ще цъфне. Минали месеци, доктор на Чукашвили вече бил почти забравил за случая, когато в кабинета му отново вляза монументалната грузинка Гуца Славинашвили, казала: докторе, помагай, моя съпруг Гиви всеки ден пие от лекарството, все още е импотентен и не прави секс с мен. Доктор огледал огромната жена от глава до пети, нейният случай от пода до тавана и казал: изпрати пак при мен е твоя съпруг Гиви, ще опитам да му помогна отново. На другия ден в кабинета на доктора с мрачен вид влязал Гиви Каладзе, а Фройдо на Чукашвили приятелски му казал: Гиви, познавам те от дете. Ти си ми като син. Също селото е малко, мое да си ми син. Ще бъда откровен с тебе. Слушам те, докторе, казал Гиви. Аз съм лекар и знам всичко. В момента 9 жени в селото са бременни от тебе. Не си импотентен. Що не прави секс с жена си? Тук дребничкият Гиви Каладзе се изправил и казал: Гиви е като гордия планински орел в зоопарка. Не се размножава в плен. Това е всичко от нас за днес. Гледайте ни отново четвъртък, когато ще бъде изпита на момичетата по ориенталски танци. Благодаря ви, бяхте страхотни публика. Белере, как сте, Белере? За мен беше чест. Благодаря. Благодаря. Алфред Хичкок ни отвежда на зловещо пътешествие в съзнанието на убиец-психопат. Аномалиите в човека и неговото поведение бълват смърт и безнадежност. Гледайте Психо тази вечер в